с Марти Слави. Здравейте, хора, пак сте с Марти Слави. Първият ти го казвам на Петро. И днес ще играем Block City. Днес ще играем Block City. Сега Block City Live. Block City Live. Сега ще играем на лимузина пропусаме, пич! Ще те придвижиш все пак. Не, добре. Извинете, хора, ще дадем. Хора, продължаваме с клипа. Извинете, хора, че ви накарахме да чакате. Сега продължаваме играта. Опитвам се да подгазя някакъв човек. Айде бе, мотора. Спокойно, няма да ще го пазя до утре. Леле, мале! Сега ще изкачим това, сега ще се опитаме. Аз къде отидох, бе? Айде, бе! Хора, извинете, хора, че чакахте. Продължаваме клипа. Чакай, защото ме... Майка се багна. Съжалявам, хора, но за малко ще дадем на пауза. Здравейте, хора, извинете, че ви накарахме да чакате. Имаше технически проблеми. Добре, сега вече можем да започнем. Вижте докъде стигнахме. Влязохме в футболния. Сега ще влезем някъде. Оп! Леле, за малко се дрънем. Старче! Я чак сега да си смени малко бластера. Сеп, той е пич! Пич, той е пич! Тун, аре в краката. Дойде некой си друг старец. Съжалявам, хора, но би трябвало вече да приключим клипа. Довиждане и да имате
Дано да сложите глас. Довиждане, готови сме с клипа и дано да му